Ai proșa? Ce cine pete și tine? Ranger pe urmă. Mi se vede. Даш на 7, аз съм на 11. Дотко. Сверте. Ставаш на 6. Дай. Добре. Ставам на 11, защото плаща живота. Ставам за имидж. За такъв и ще убия това. Да. Имам бист. Да. Ще пишем едно. Да имаме. Не, да имаме малко лента за драта. Да не вземе съм бъдка нещо. Ето някакво. Маре си тук. Това е... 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 Това е...